Здравейте! Ние сме Красимира и Христина, а това е KNX Баланс. Създадохме King's Баланс, защото вярваме, че истинският баланс започва отвътре и се проявява навън в тялото. Дома, отношенията и начина по който живеем. Аз съм Красимира. В KNX Баланс ще споделям лесни рецепти, осъзнато готвене и идеи как храната може да ни поддържа, а не да ни натоварва физически и емоционално. Аз съм Христина. Моята част тук е личностното развитие, осъзнавания, практики, реални стъпки за вътрешен баланс, спокойствие и по-лек път към стабилност и доход. За нас балансът е не само мислене или само храна, то е връзката между вътрешното състояние и ежедневните ни избори. Ако търсиш повече лекота, грижа и осъзнат живот, добре дошъл в K&X Balance. До нови срещи! До нови срещи!